Добро утро, мили момичета! И от мен чухте го от Инес, която днес ще бъде мой гост в Красиви отвън и отвътре. Много се радвам, че прие. Много благодаря за поканата. Чувствам се много приятно в твоята компания и ми е много интересно какво ще си направим. Сега, нали разбирате, че сме със сменени роли и на мен ми е малко интересно, защото обикновено въпросите ги задава тя. Ти можеш да питаш, докато аз разказвам. Днес съм приготвила да ви покажа, смело мога да я нарека, най-лесната маска. Наистина по-лесно от това няма, но феноменално нещо, сега ще кажа, от всички видеа, които пускам много дълго време в социалните мрежи, тази маска е най-гледаната, най-шерваната, най-споделената, най-коментираната. Над 1 200 000 сигурно хиляди вече минават, гледания има тази маска. Наистина е супер ефикасна и повтарям, отново е най-лесната маска. Само два компонента ни трябват за нея. Първо ще кажа, подходяща е за всяка възраст, за всеки тип кожа, защото тя има стягащ ефект. Аз казвам, това е маска с ботокс ефект. Но, мили момичета, не си мислете, тези момичета, които са по-млади, че нямате нужда от такава маска. Да, в никакъв случай нямате нужда от ботокс, от онзи истинския, който на всичкото отгоре може да бъде и опасен. Но от тази маска имате, защото кожата ни, ето казвам и на теб, защото ти си много млада и много красива. Твоята кожа има нужда от хидратация, от почистване, от подхранване и от стягане също така. Така че, абсолютно смело я правете всички. Тя е лесна. Един белтък и две аспиринчета. А това колко е. Често може да си я поставяме на лицето? Сега ще кажа, че тези като теб, младичките момичета, дори и само веднъж месеца да я правите, е напълно достатъчно за вас. Нали, дамите с по-зряла кожа като мен, нека да я правят веднъж седмично. Достатъчно е. През другото време правете други маски, но тя ще има страхотен ефект. Сега ще ви покажа и как се прави, понеже като гледам как показват по клипчета обикновено стриите аспирина, няма нужда да го стривате. Слагате две аспиринчета, слагате съвсем маничко вода, ето така, колкото да се покрият. Изчаквате, сега ще видите колко малко трябва да изчакаме и те ще се разтворят. Тоест може да се улесним. Абсолютно. Няма, нищо не се променя, нали? Знаеме, че лекарствата действат в водна среда, когато ги приемаме в организма. А каква е историята на самата маска? Ми е много интересно. Да разкажеш как я направи за първи път, първото усещане, когато я постави, защото знам, че ти винаги си тестваш нещата на себе си. Абсолютно. И какво те изненада и те да възхити в тази маска? Ето, само да покажа, готови сме с аспирина, ще сложа сега белтъка. Какво ме изненада? Изненада ме мигновения ефект. Наистина, след първата процедура, когато сложите, вие ще усетите опъване на кожата. И аз препоръчвам на дамите, правете я, ако имате излизане. Сега ще отивате, примерно, на парти, на някаква вечеря или просто искате да заблестите в един момент. Мигновено я направете и освежава, изпъва кожата. Пак казвам, особено тези, които като мен имат нужда от изпъване. Не, сега, така нямаш нужда от изпъване. Имам. Сега слагаме един белтък и ще разбием, за да видите какво трябва да се получи. Няма нищо сложно, всъщност. А защо белтъкът точно е това вълшебно нещо в тази маска, сега ще разберете. Докато аз разбивам с чудния ни пасатор, само да кажа, може да разбивате с миксер или с каквото на вас ви е удобно, но трябва да получим белтък на пяна. По разнообразие на полезни вещества, белтъкът на яйцето отстъпва пред жълтъка, но пък води в едно също толкова важно направление – съдържанието на важни протеини. Те са изключително важни за състоянието на кожата. Затова яйченият белтък се ползва широко като органично средство за допълване грижите за кожата. Домашно приготвените маски, съдържащи белтък от яйце, имат видим ефект за тонизиране на кожата, подобряване на еластичността и гладкостта й, както и за заглаждане на фините линии и бръчки. Високото съдържание на протеини в яйченият белтък подпомага процесите на обновяване на епидермалният слой на кожата, действащи като естествено средство за забавяне процесите на стареене на кожата. Допринася за укрепването на колагена, основният структурен компонент на кожата.
Горе-долу това трябва да се получи. Ако разбивате с пасатор, ако разбивате с миксер, ще имате още по-гъста пяна, което и едното, и другото не е грешно. Искаш ли да ми дадеш да ти намажа ръката? С най-голямо удоволствие. Да. Има ли значение от горната или от вътрешна или външна част? Аз предпочитам ето тази част да намажем, която така. И ти ще усетиш как ще се стегне кожата, след като изсъхне това нещо, ще усетиш едно опъване. Това е, което целим. Целим да изпънем кожата, да затворим порите, защото белтъкът точно това ще направи. А колко време да остане на кожата? Ако има дами, които абсорбират по-бързо, това много зависи от телесната температура на всеки, защото при някой на маска изсъхва за 10 минути, при друг за 15, аз ги държа и по 20. Така че, когато усетите силно изпъване, когато добре изсъхне върху лицето ви, с хладка вода, както обикновено, нежно, внимателно сваляте и непременно слагате любимият си подхранващ, хидратиращ, какъвто крем ползвате в момента и от какъвто се нуждаете. Отново ще повторя, което в предишни епизоди го казах, като никога не бъркаме с пръст в кремчето, в това, което ще ползваме, защото да не го замърсим, за да не го заразим. Няма да успеем, ми се струва, да видим точно финала, когато ще изсъхне маската. Ти ще го разбереш. Ще изпробвам. И ми ще обещаваш. Изчакам, обещавам и ще ти кажа какво съм усетила. Сигурна съм, че ще бъде много приятно. Специално ще си направим отново едно предаване заедно, за да кажеш ефекта от точно тази маска. И за да убедим, че младите също трябва да правят маски с така наречения ботокс ефект. Ще го направя. Да. Благодарим ви, че бяхте с нас. Бъдете красиви отвън и отвътре и най-вече бъдете здрави. Приготвяме маска за лице с ботокс ефект. Необходимите продукти са 2 аспирина, 1 белтък.